И здравейте, аз съм ЖП 100, ние си играем с Джидо, с Каласи Колев на Тривиадор България. Джидо, кажи здрасти. Здрасти, айде да почвам ли игра? Да, почвам. Цвети! И при мен е цвети. Аз съм на идиотското място. Оф, че пък ще ми блокираш пътищата. Тя е на най-хубаво. Цветите е на най-хубавото Ако място. искаш да сме тим и да нападаме нея. Давай, чай, че май си стрелях един с пол. Ти погледнато й. Не съм. Поне едно знам. Сега ще завземем пиратските черепи, така. Завземем черноморското крайбрежие. И Джидо, че много яки човечета имаше. Не! 4. Мамка му. Yes! Ма не бе! Много съм зле. Аз написах 4, обаче после го изтрих. Сега ще ма мине. Не! Сълза. Еба, тя с полета. Знам. Yes! Пак ли бе? Абе, ти на топ ги удряше. Ти ги удреш на топ. Така, дами и господа, ето ми го моя секси микрофон. Да много го чуете. Много як, много секси, нали? То завладя цяла България, ще плача. Горкия, умирам. Колко наброй са братите Джако? Веднага го разбрах кое е. Аз 5 написах. Ей! И баси човечетата. Много ма кефят твоите човечета. Джидо, ти знаеш, че аз няма да мога да таковам. Няма да мога да събия срещу него. Хайде да го оставим да направи една битка и да падне. Чай, че сами звънят. В горкия звънят, но... Значи трябва да се нападаме, нали? Не, успей го направи някаква глупост. Ще оставя 2 територии. Аз се тейна. Голяма простия написах. Просто. Уф. Yes! Пак ли бе? Омага, трето място. Остея една територия, нейната територия да е до мене. Да мога да я нападам. Направо сатър, човек. Взимай тъс по средата. То тя ще я вземе. Ти ще я вземеш. Те е битка, кой е първи. Значи взимай ми по средата територията, аз няма да натискам нищо. Да мога да с до нея. Закута се! Което со е просто. Много лесно. Кое? Я знам. 2, не знам. Залязващо слънце. Не. Пълнолуние. Не знам. Пълнолуние. Мене ще напада някой друг.
Знаеш кой ми не? Калян Махлянов. Yes! Браво! Мюнхен. Знам, той вече го знам, то остава да не го знам. Какво? Берлин. Берлин! Бой, верно, че беше Берлин. Да. Това не го знаех. Аз го знаех, ма забравих. Кой е авторът на Куджо? Робин Кук май беше. Не знам. Стивън Кинг. В последната секунда. Сега гледаш как ще е зам. Давай. Трудните на кой смет завиждат от чуче. Аз не знае. Аз той чук, че изобщо не знам инструмент с чук си. Никой. Сега този стаж ма нападне пак. Мръсника. Мръсницата. Гледай го. Сега ще се нарисувам едно нещо на екрана. Христо Паданов. Я знам. Връх Еверест. Yes! Слабако! Давай, вземаме територията. И как ги рисуваш тия с неща? Виждат ли са на клипа? Стига само ми пишат. CS, не трябва CS. Това аз ли съм бе? Давай. И тъс отстрани също другата до кулата му вземе. Няма да казвам нищо. Трябва да го знаеш, госпожата ни го е казвала. Който пие зло не мисли. Да. Също загубиш. Няма да загубиш, оставих ти една територия. Бе, този ти! Я знам, поп. Какво? Ти ли беше? Дето сабна. Стига бе, давай. Оставам ти го. Ти знаеш ли го? Не. Мисля, че Най-долното е. последното и аз се мисля. О! Да, обаче продължавам да мисля, че е последното. Еми не е вярно. Давай, за територията си му. Дай, че той ти... Опа! Опа, става лош. Той е много лесно. Кое е? Ами, гей или хера? Хера. Амено, дориме, амено, дориме, амено. Чакрака. Аз не си... Кой свършва първи с клипа? Ами, ти давай, аз. Добре, и хора, абонирайте, давайте лайкове за канала ми, също и на Пламен. The Dragons. Да, Нали? да. Служи линк в описанието. Ами, добре, ще го напиша. Седай и чао. Еми, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате. Да се абонирате и за Skywars Колев, да харесате клипа и неговия. Да му видите канала, ако не сте. И това беше всичко от мен. Ариведерчи!